деца. В забързаното ежедневие родителите понякога пропускат нещо изключително важно. Това е, че децата трябва не само да учат, но и да се движат, да спортуват. Спортът изгражда характера, прави по-отговорни децата и най-важното, прави ги здрави. Подходяща ли е йогата за деца? По какво се различават упражненията за възрастни и упражненията за по-малки? Какви са ползите от йогата? Отговори на тези въпроси в следващия материал на Тони Божилова. Практикуващите йога през времето на своята практика са се здобили с дълъг списък с ползите от йога. Въпросът е: какво е йога, може ли да носи същите ползи и за децата и какви са те? Отговорът е да и повече. Какво представлява йогата за деца? Йогата за деца е комбинация между игри, забавни истории, приказки, двигателни упражнения, общуване помежду им, споделяне. Всичко това се съчетава в йогата за деца. Нашето съвременно общество обикновено от децата се очаква, има много изисквания към тях. Обикновено те са в един състезателен модел винаги. И когато сме в часовете по йога, няма състезание. Всеки може да изрази себе си, всеки подкрепя другия. И децата намират една подхранваща почва, в която могат да творят, да се чувстват добре, да обичат себе си, да обичат другите и да не се състезават помежду си, а да правят един творчески екип. В допълнение, йогата за деца се върти около разказването на истории, повтарянето на позите, отношенията, разрешаването на някакъв проблем, танцуването и движенията. Тя поддържа будно вниманието и интереса на детето. Малките йоги са много подвижни, активни и отзивчиви. Затова заниманията по йога са по-скоро като игра и са базирани на подражанието, а асаните се преподават в лесна и достъпна форма. Кажи ни повече за асаните при детската йога. Асаните обикновено в детската йога ги вдъхновяваме от животните, от позициите при животните. Нямаме никакви граници в това, в асаните в детската йога. Можем да наричаме една поза с най-различни имена, да измисляме различни разнообразни вариации на позите. И няма нещо, което да не е поза. Всичко в детската йога е асана. Вече е доказано, че ученици, които са посещавали часове по йога, създават по-малко проблеми с дисциплината, имат по-високи оценки и са в по-добра физическа кондиция. От каква възраст е хубаво децата да започнат да практикуват и да се занимават с йога? Има стилове йога, които започват от съвсем ранна възраст, дори от 1 годинка, но вече след 4-5 години децата обичайно навлизат в йогата и с голям интерес може вече съвсем спокойно да се работи с тях, да се развиват. Много добре им се отразява йогата на концентрацията, на начина на мислене, успокоява ги, развиват координация на движенията и работата с тяло им дава им много за развитието на ума, също така интелекта, емоциите, въздейства на абсолютно всички нива на всеки човек и на всяка личност. Ако всичко това не е достатъчно, за да се убедите в ползите от йога, ще ви споделим, че йога е изключително ценна за деца със специални потребности. Днес много лекари препоръчват йога за работа с такива деца. Тя може да помогне на деца с синдром на Даун, муковисцидоза, дефицит на вниманието и аутизъм. Такива деца имат нужда от отдушник на своята енергия. Йога е идеалният отдушник. Те могат да усъвършенстват моторните си умения, учат се да артикулират по-добре, подобряват контакта с очи и социалните си умения, а също така засилват и тонират телата си. В наши дни йога получава нов импулс. Тя става за всеки, дори и за деца. Независимо дали човек е млад или стар, независимо дали имат специални нужди или физически ограничения, тя може да бъде прекроена за всеки индивид, така че той да постигне най-добрите за своите възможности резултати. Изглежда, че и децата и йога естествено си подхождат. Йога е терапевтична за тези, които имат нужда от това.
Тя развива здрави тела от ранни години, както и здравословни навици. А това е нещо, което децата могат да запазят като модел през целия си живот. Ето ни обратно в студиото на Добро утро с БНТ 2. Говорим си за кампанията за